представлявам Фондация за развитие на Северо-Западна България. Това е един от партньорите по този проект. Днес ще се състои един workshop по проекта. Първи партньор е Център за социални дейности Пирот. Проектът продължи една година и съдържа няколко основни дейности. Това е несъмнено на първо място кол-центъра, който се отвори тук в община Пирот, в поликлиниката. От българска страна направихме един веб-портал, веб-сайт и блог, в който предоставяме полезна информация както за майките от Сърбия, така и за майките от българска страна. Той е двоязичен сайт, предоставя информация за здраве, за отглеждане на деца, за бременност, различни теми, които интересуват не само бременните жени, но и хората, които биха искали да и плануват своето дете. Много полезен сайт, предвид, че и не само сайт, той целият проект е насочен към това да се стимулира раждаемостта. Нещо, което ще коментираме и по-късно в самия workshop, е крайно необходимо, тъй като в европейски мащаб, включително България и Сърбия, макар да не е член на Европейския съюз, се наблюдава тази тенденция в демографията, т.е. спад на раждаемостта, което от своя страна води до и ще доведе до задълбочаващи се икономически проблеми. С този проект, аз се надявам той да е първия по рода си в района, но да не е последния, а да е първа стъпка към поемане на такива дейности, за да може по някакъв алтернативен начин да бъде стимулирано, да бъдат подкрепени хората, младите хора, а и не само младите, да образуват семейства, да правят семейства и естествено млади сърби и българи.